Здравей, България, към тема, която ви призоваваме да следите внимателно. Бързо и натъмно, без обществена дискусия, на първо четене парламентът прие едни изменения в закона за хазарта, който рязко пренасочва рекламата в, според наблюдатели, в тъмния сектор, в мрежи, които не плащат данъци в България. Изсмуква се ресурс, от което ще пострадат легалните медии, и в същия момент в неясна посока ще отиде този ресурс. Случва се и малко преди изборите, което буди и други съмнения. Какво се случва и с спорта, ако на второ четене се одобри тази промяна? За какви средства става въпрос? Ще говорим в следващите минути с нашите гости в студиото. Любо Ганев, той е президент на Българската федерация по волейбол. Няма нужда от кой знае колко подробно представяне. Нашия колега от 24 часа, завеждащ отдел бизнес в изданието, Самуил Огнянов. Добро утро. Който следи темата отблизо, много отдавна, още от онзи период, в който мнозина не виждаха как изчезват пък пари от хазарт и потъват някъде с любезно затворени уши и очи на някого. Но първо да кажем, че влизаме в тази тема с много ясна позиция и на нашата медия. Всъщност исках да добавя към това, което ти каза, че има и други съмнения в навечерието на изборите. Всъщност другите съмнения са свързани с подозрението, че това е удар върху финансовата независимост на медиите, пък без финансова независимост медиите губят и всякаква друга независимост. Най-важното условие за тяхното съществуване е обективно. Позиция на нова бродкастинг група по тези скоростно приемани промени. Утре ще има извънредно заседание, на което ще се коментират и на второ четене. Част от позицията на нова Broadcasting Group. Алармираме, че приемането на законопроекта в подобни безпрецедентно съкратени срокове и без обсъждане с заинтересованите страни може сериозно да застраши икономическата независимост на медиите. Законопроектът ще има съществено влияние върху нас, тъй като забранява изцяло рекламата на цял икономически сектор. Непредвиденото и в средата на годината намаление на приходите от реклама ще застраши програмната схема на телевизията, включително може да ограничи достъпа на зрителите до значими спортни събития. Към настоящия момент нова Broadcasting Group е планирала изцяло и изключила договорите си с независимите продуценти за производство на предавания и сериали, закупила е права за излъчване на спортни първенства, гарантирала е производството и излъчването на събития от обществен интерес. Тази година нова придоби правата за излъчване на Европейското първенство по футбол, УЕФА Евро 2024. Мачовете от Евро 2024 ще бъдат позиционирани и в безплатните телевизионни канали, каквото е изискването на лизингодателя УЕФА, за да можем да продължим да осигуряваме на българския зрител достъп до най-гледаното и качествено съдържание, трябва да продължим да разчитаме на приходи от реклама. Ако тези приходи намалеят, очевидно ще намалеят и възможностите и преговорната ни сила за участие в търговете за закупуване на спортни и други права. Настояваме да бъде направена оценка на въздействието от законопроекта и да се прецени доколко забраната за реклама на хазарт ще доведе до намаляване на броя на играещите и съответно до реални ползи от това. Вярваме и се надяваме, че ще намерите най-правилното решение на проблема с хазартните зависимости, без с това да се застрашава икономическата стабилност на медиите, особено в навечерието на предсрочни парламентарни избори и избори за Европейски парламент. Подобен безпрецедентен ход ще създаде сериозно съмнение в предвидимостта на българската инвестиционна среда на прага на приемането на страната ни в еврозоната. Това е позиция, тя е адресирана до всички водещи, важни комисии в Народното събрание. Подписано от Дирк Геркенс, нова Broadcasting Group. Дълго въведение направихме, след малко ще чуете и позицията на NetInfo, но това засяга и спорта, засяга и други медии. Безспорно. Каква е целта според вас? Защо се прави това и какво показва опита, който е разнообразен в други държави? Ами, аз мога да ви кажа следното нещо. Италия, примерно, която е добър пример за това, където е въведена абсолютна забрана за реклама на хазарт. Според публикации в местни медии, това, което се е получило като ефект, 75% от залозите са направени през нелицензирани сайтове в Италия. Тоест, те по никакъв... Не са черни, те не са нелегални, но не са лицензирани в държавата. Тоест, те са някъде базирани извън Италия. Mm-hmm. Италия не прибира никакви такси и данъци от тези сайтове. Губи около 1 милиард годишно.
евро. И сигурно не може да ги контролира като население. Разбира се, че не може да ги контролира, а пък потребителите, които залагат, не са защитени по никакъв начин от закона. Германия е един друг пример. Там 50% от залозите са в нелицензирани сайтове. Там забраната е сутрин от 6 до вечерта до 9 да не се излъчат реклами. В САЩ, примерно, последния Супербол, въпреки че там има 38 щата, в които са разрешени залозите, от 52 общо, на последния Супербол от 5,4 милиарда направени залози за резултата, 1,6 милиарда са през лицензирани сайтове. Всичко останало е през нелицензирани. Това може би ориентира по някакъв начин на къде ще се насочат парите от рекламата. Да, те ще я забранят във всички медии, но тя ще се пренасочи там, където ще намери своята публика. А благородният аргумент, по-малко зависимост е обществото и гражданите от хазарт, сбъдват ли се? Не се сбъдват, защото още един пример. Социалните медии не са медии по нашето законодателство. Така че там няма проблем да бъде рекламиран. А младите хора къде са? В социалните мрежи. Най-различни мрежи, за да не правим реклама, но те там това правят. Те телевизия, радио, сайтове, да не говорим за вестници, рядко четат или гледат. Те са постоянно в социалните мрежи. Виждам, че в спортни зали няма да има проблем да се рекламира или на билбордове и въобще на външната реклама. Цялата държава ще стане един такъв голям бетинг. Всички, като тръгнем да пътуваме, навсякъде ще гледаме как се рекламира цялото това нещо. Малко още за мотивите и за опасностите, ако не се обсъди да се приеме набързо в вторник това. За спорта какво означава? Голям проблем ли би било? Вижте, не е тайна, че тези компании дават повече пари за спорт, отколкото самото Министерство за спорт. И това не е поради факта, че самите компании дават много, поради самия факт, че парите за спорт са доста малко. Не е тайна, аз не го знаех. Около 80 милиона е бюджета на Министерство за спорт за самата дейност. Може би сега са около 100 и още около 50-60 милиона са за реновиране на зали, ремонти и така нататък. Това означава, че от около 100 милиона само за дейност, бъде сигурно, че тези компании дават много повече, събрани заедно, като започнат на клубове, на федерации, на отделни спортове, на всякакви и така нататък. Така че има също много други отрасли, които имат добри печалби. А те няма ли да могат пак да дават? Няма да могат да ги дават, защото ако ти на някой, особено в средата на годината, знаете, че бюджети се правят октомври-ноември на предходната година, ако на някой намалиш приходите от реклама, съответно ще намалиш и приходите после от... ако намалиш рекламата, ще намалиш приходите от дейността. Естествено, че първо ще бъдат отрязани всички тези социални разходи. А спорта е един социален разход. Бъдете сигурни, че парите, които се дават за спорт, това означава, че изграждаш по-здрава нация, означава по-малко пари за здравеопазване, означава, тези хора се формират чрез спорта. Нали, много повече ценности, които само може би образованието може да им даде. Нали, но ние сме показали, че колкото повече хора спортуват, имаме по-здрава нация, по-малко пари за превенция на... Нали, точно на това за, нали, ще има по-малко пари за се отделят за здравеопазване. И това исках да кажа, че има много други отрасли, които генерират огромни приходи, но те почти нищо не дават за спорта. Говориме за банки, говориме за страхователи, говориме за енергийни компании, нали, говориме, да не говорим от военно-промишления комплекс. Нали. Това са също фирми, които правят огромни печалби, нали, но пък тях не ги интересува, не дават пари за спорт, така че ако ние отрежеме тези пари към момента, които ще бъдат сигурни, че вече много клубове, само от това от миналата година, когато казаха, че може да има така опасност, вече получиха писма, че за следващата година или приключат, или драстично намалят приходите, които ще бъдат спорта, от тях. Това ще бъде финансов нокаут. Това е реклама. Това ще бъде много голям, защото вижте държавата, така е направена, че с едната ръка трябва да вземе, но с другата трябва да даде. Окей, ако са решили да правят нещо подобно. Нека да кажат, тези пари, които ще спестим, тъй като една огромна част от тях са отивали в спорта, как ще бъде компенсиран спорта? Защото ако на един отбор, ето давам пример, една федерация, както нашата, нали, парите, които ние получаваме от такива компании, то не говоря спонсорство, говорим реклама. Нали, при нас е чисто реклама, нали, в крайна сметка. Аз за това думата спонсор не харесвам. Защото спонсор, когато някой дава нещо, ти не му даваш нищо. Напротив, ние търсиме партньори, които заедно, нали, да можем и две страни да сме доволни. Нали, приходите, които ние получаваме от реклама от такива партньори, са вторите най-големи след тези, които получаваме от Министерството на младежта и спорта.
може би малко по-малко, малко от половината. Малко по-малко от половината от това, което получаваме от, от Министерството на младежта и спорта. Нали, знаете, че големите цели, които се поставят, особено големи клубове, големи федерации, като нашата, която имаме от 8 отбора годишно, 6 или 8 отбора годишно, нали, почти всички так, 5 или 7 се класират за основните състезания, нали, министерство няма как да ти финансира толкова големи пара. Пример с други държави, за Италия чухме. Да, ама най-го в Гърция ще ви кажа. В Гърция държавата събира всички пари от това, без да имат договори сключени федерациите и клубовете, държавата директно плаща на, примерно, гръцката федерация, ще говорихме, те получават няколко стотин хиляди евро, без да имат договор с такава компания, с бетинг компания. И ги получава само защото държавата прибира едни пари. Нали, знаете, че второто нещо, което казвате. Самия парите за Министерството на спорта идват основно от спортния тотализатор. Ами ако вие забраните рекламата на спортния тотализатор, защото той е също сайт за залагания. Нали, нищо, че е държавен. И тези пари няма. И тези пари няма да влязат. Да. Така че много хубаво трябва да се помисли, нали, ако се прави това нещо, защо се прави, нали, защо е толкова спешно да се направи. Защо? Аз не мога да ви кажа защо. Казвам, нали, просто ако държавата има някакви намерения, тя трябва да има план Б, че тези, които ще станат потърпевши, нали, как ще бъдат компенсирани. Всъщност това е за мен големия въпрос. Защо се прави сега по този начин? Защо се стекава спешност? Преди обаче да продължим с този въпрос, няколко думи от позицията на NetInfo. Няма как да не отбележим пълната липса на диалог с заинтересованите страни при приемането на текстове, които ще окажат значителен негативен ефект върху дигиталните медии, регистрирани в България. Ежегодната статистика показва, че най-голямата част от вложенията на рекламодателите на българския пазар за дигитална реклама традиционно се насочват към социалните мрежи – Facebook, Instagram, LinkedIn, Viber и други, които не подлежат на законова регулация в България. В този смисъл големите губещи от пълната забрана за реклама на хазартни игри ще бъдат българските електронни медии и сайтове. На практика рекламните бюджети на хазартните оператори няма да изчезнат, а ще бъдат преразпределени и изцяло насочени към други играчи на дигиталния пазар, социални медии, чуждестранни сайтове, анонимни сайтове. Ексклузивното спортно съдържание, което достига до аудиторията на NetInfo, напълно безплатно изисква огромни инвестиции, за да бъде безплатно. Които групата прави и чиято възвръщаемост ще бъде силно ограничена от забраната въвеждана с този законопроект. Нещо повече, промените в средата на годината ще осуетят изпълнението на вече поети ангажименти на лицензионни и на рекламни договори. Не подкрепяме извършването на законови промени със съществен икономически ефект върху медиите и ключов момент за българското, в ключов момент за нашето общество. Малко повече от месец преди провеждането на европейски парламентарни избори, позицията е подписана от Александър Варов от NetInfo. Господин Огнянов, защо според вас имате ли обяснение? Защо се прави сега? Защо преди избори? Защо месец след като не бяха приети подобни текстове в друг законопроект? Тогава той беше отхвърлен. Не мога да бъда в главата на депутатите, за да ви кажа защо в този момент решиха да направят толкова екстрена и толкова наистина светкавична промяна. Може ли да има опит за натиск върху медиите през тяхната финансова стабилност и независимост? Това е повече от логично да се предположи, защото когато лишаваш медиите от законен източник на доходи, ти ги правиш слаби. Когато ги правиш слаби, даваш възможност на държавата по един или друг начин да влияе върху тях. Тоест, било през опит за някакъв вид друго финансиране или през някакви други лостове на влияние, но така си осигуряваш по-слаби медии, които съответно може би се опитваш да контролираш. Но ние не можем да разберем каква е целта на тази промяна, защото никой не е излязал да каже, абе, примерно имам намерение да помогна на младите хора да не бъдат толкова зависими. Да не говорим, че България статистика от това колко хора са зависими няма. И да обяснява, че по този начин ще постигнат някакъв неясен ефект, е повече от смешно, за да може да им повярваме. То има и друго. Вие се занимавате с бизнес новини и следите тези теми. Контрола е поверен на НАП, нали така? НАП може ли да следи всеки сайт, всяка медия, малка, голяма, какво се... Има ли ресурс за това и на практика? Няма как нам да следи какво се случва по десетки, стотици сайтове, които съществуват в България. Какво публикуват? Айде да кажем една банер кампания, може би ще се забележи и се проследи. Но съдържанието, кой ще гарантира, че хора от различни сайтове ще спазват тази забрана и няма да пускат съдържание, което на практика да е реклама на някой хазартен оператор? Според вас какъв е плюса на сегашното положение? Ако то остане такова каквото е, кои са предимствата в сравнение с
опасността за спорта я чухме. По отношение на... Това не засяга само големите телевизии. Засяга и сайтове големи всички проверена информация, които разчитат също на такъв тип реклам. Ще пострадаме ние, легалните медии. Тези, които са с ясни собственици, които са регистрирани и които могат да бъдат проследени. Тези, които нито са си регистрирали адрес, нито собственик, как ще ги глоби НАП за това, че са нарушили забраната? И по какъв начин ти ще гарантираш, че това наистина дава ефект върху хората? По-добре е да има една нормална регулация. Нека всичките заинтересовани страни да седнат на преговори. Разбира се, никой от нас не иска повсеместна и безконтролна реклама на хазарта. По никакъв начин не сме радетели на това, все повече и повече хора да залагат или да стават зависими. Но може да се намери начин, по който нещата са регулирани, така че и бизнеса, и държавата, и медиите да не страдат. Още повече самия хазартен бизнес вече въвежда такива саморегулации. Определени часови пояси на излъчване, да не са насочени към деца, да не допускат участието в рекламата на популярни герои, които да увличат непълнолетните да залагат, да не се включат в реклами хора под 23 години. Тоест, има желание от страна на бизнеса, нека и политиците да бъдат така добри да направят тази крачка, защото най-лесно е, когато не можеш нещо да контролираш и да се справиш, да го забраниш. Видях едно сравнение. Мисля, че в социалните мрежи, ако искаш да спасиш алкохолика, да не ходи в кръчмата, отрежи му единия крак. Сравнението беше с начина, по който тези промени подхождат в тази ситуация. Възможно ли е причината да е наистина вие да сте косвената жертва, а спорта, пък целта да е опитомяване на медиите точно сега? Вижте, при всички положения спорта ще бъде най-потърпевшия. Ако трябва, да бъде откровен, също медиите, защото общата инвестиция за реклама на такива компания е над 100 милиона лева годишно. Може да бъдете сигурен, ще се проверите в медиите, със сигурност вие го знаете, но да. Тъй като ние също се интересуваме, защото ние се опитаме да продаваме продукта волейбол и съответно ние трябва да знаем кои са хората, които биха могли да платят за продукта волейбол, съответно трябва да знаем кои хора, кои фирми, къде инвестират, за да може ние да бъдем интересни за тях. Ние трябва да платим права, за да може това да имаме безплатен нас. Това искам да кажа. Нали? Така че спорта, медиите, нали? Но при спорта ще бъде драстично, защото в момента тези компании подпомагат почти всеки спорт. Почти всеки спорт. На по-ниско ниво, на по-високо ниво, федерации и така нататък. Това е много значителна помощ. Сега и средата на годината сигурно има и подписани договори. Това също ще бъде риск и за спорта, и за медиите. Но това за вас изненада ли беше? Някой дойде ли при вас да ви каже така и така, планираме такива проверки, поправки, вие какво мислите? Вижте, още преди, нещо като, мисля, че нещо като диалог да има, да чуят всички страни. Или още не? Преди две години и нещо се заговори за нещо от това. Не, аз за сега говоря. Нали, тогава проведахме разговори, защото пак повтарям. Специално договора на нашата федерация, пък мисля, че договорите на много други спортни клубове и федерации, те са дългосрочни. Договор, защото никой един от тях, защото когато ти дадеш права на един, ти му даваш ексклузивитет. Няма как един спортен клуб да има ексклюзивен договор с две или три компании от един същ бранш. Нали? И точно тогава, нали, като беше създадена пак така опасност, и мине, не мине, особено преди избори, се заговаря, ще правим нещо с компаниите за залози и така нататък. Нали? Сега специално наистина стана много бързо. Наистина стана много бързо. Нали, ние се опитахме да алармираме, но разликата е така, че няма да видите спортистите да излязат отпред пред парламента и пред Министерския съвет да протестират, защото ние сме научени, че удръж главата стената, ставаш и пак продължаваш напред. Нали, както протестират в момента земеделци и така нататък. Второ, спорта е един от най-недофинансираните отрасли. Защо? Защото за селско стопанство има субсидии, за енергетика има субсидии, за много отрасли имат субсидии, за спорта няма нищо. Спорта има едни 80 милиона, които само за сравнение ще кажа, че на Турската волейболна федерация годишният бюджет е 85 милиона евро. Тоест по-голям от бюджета на Министерството на спорта за една година. Да, и това говори на една волейболна федерация. Една волейболна федерация. Вярно, с много успехи и така нататък. Но, така че ние, аз винаги съм казвал, когато дава държавата, трябва да целуваш ръка. И тогава трябва ние да ходим да се търсим. В момента какво се получава?
такива като нас са си намерили допълнителни партньори, пак повтарям, партньори, а не спонсори, нали, които са съгласни да рекламират през нас, разбрали се, че чрез продукта волейбол могат да бъдат по-популярни, заедно да растем, да имаме, нали, така да се каже, бенефити двете страни, и изведнъж за някой ти го реже. И той хубаво го реже, но ти казва план Б. Окей, добре, бе, ще взема парите от там, ще ги дам да задължа банките да дават повече пари, ще задължа страхователите, ще задължа енергийния бизнес да дава повече пари. Това са милиарди приходи, които влизат в тези бизнеси, защото то не го интересува спорт, защото казах, спорта и социална политика. Да. Може ли това да е некомпетентност и недоглеждане или на фона на зловещата предистория с хазарта, какво ли не се е случвало назад в годините? Как така толкова депутати и финансов министър не виждаха онези 600 или 700 невнесени с една хитра поправка в хазната приходи, та да ни кажат по списъка Магнитски значима корупция и да посочат и бивш финансов министър? Опитвам се да се доближа до отговора на въпроса, може ли това да е недоглеждане или напротив? Да се надяваме, че недоглеждане, иначе изпадаме в хипотезата на една... Кое е по-лошото? За мен е по-лошото, ако някой облечен във власт, в случая законодателна, да се опитва да нанесе удар върху свободата на медиите, и то целенасочен. Надявам се да е недоглеждане и да имат още един ден за размисъл, да разберат ефекта от това, което ще направят. То не е в интерес на никого. Защото в зала е много така... трудно е да поддържаш тезата. Аз съм за хазарт, аз съм за това хората да са хазарт. Нали, поставени са в една така ситуация останалите гласуващи извън вносителите. Да, благородно е да твърдиш, че не искаш да пазиш. Да се говори с зависимости. Да. Повече. Това е много така благовинен предлог. Нали, ние искаме да предпазим младите хора да не залагат. Само че с забрани не става. Нали, това да падеш с образование, с тази, че когато спортуват, казах ви, това са ценности, които се изграждат специално чрез спорта и чрез образованието, които много трудно някой може да ги замени. Тогава вече хората, когато са осъзнати, да, всеки обича му, всеки може да залага или не. Нали, но това е вече личен избор. Но ти няма как да решаваш от името на абсолютно всички. Нали, пак повтарям, за мен трябва много ясно да се знае защо се прави и какъв е планът за тези, които ще пострадат директно. Казах, спорта, медиите на първо место. Това са потърпевши отрасли. Да. Защото всяка една медия знам много добре колко разчита на приходи от реклама. Знам ние колко разчитаме на приходи от партньори. Разбира се. Нали, тази година сме взимали треньор, нали, който е бил треньор на Италия. Нали, сме си стиснали ръцете, както се казва, сме подписали договор. Нали, знаете, че ще имаме допълнителен партньор. Това няма как да си го позволиме. То под Министерството на спорта ни за такъв треньор не може да получим една стотинка, 0 лева. Защото той не е регистриран според закона за младеща и спорта. Да. Трябва да бъде завършил ВИФ, НСА, за да може да бъде треньор. Той, такива не треньор. Само, че не помагаш, ама и да пречиш. Не знам, ще следим с огромно внимание тази тема. Лошото е, че за пореден път тя стои като дамоклев меч над медиите и над спорта. Да. За пореден път, казвам. Добре, благодарим на Самуил Огнянов и на Любо Ганев, които бяха наши гости. Благодарим. Темите припомняме, които